Здравейте, аз съм Лоу Фиш. Пристигнаха новите пенове. Едно кратко ревю ще ви направя. Кутията е доста по-малка от стария модел. Макарата е по-компактна, по-здрава. 14 кг драк на размер 4500. Мирише на чисто ново. IPX6 Dura Drag CNC Gear. И ето го бижуто. Алминиева дръжка в цвят голд. Интересното в комплекта е, че има втора дръжка, така наречената ръкохватка, която е нещо като пластмаса. Трябва да се отвори да се види. В комплект още взето е това. Мишки. И това е красавицата. Не съм ги ползвал, не съм ги тествал. Имах старите модели, които съм ги ползвал точно два пъти. Предпочитах Сарагоста 5000, доста добра макара. Мисля, че е най-добрата макара за тролинг. Но това бижу е с доста по-голям драк от Сарагоста размер 5000. И е по-компактна, доста е по-малка от стария модел. По-красива, както казах, по-здрава, с доста по-нови технологии и най-вече, че е защитена от вода, което за морски риболов е нещо задължително. И това от мен, аз съм Офиш. До следващия път. Както и да спомена, цената на макарата е около $249 в eBay.